Здравейте на всички, аз съм Янката БГ. Днес снимаме отново с втори епизод на Clash of Royale. Казах, че се снимаме на Тейла, обаче няма батерия. Гадно, няма батерия. Здравейте, Добре. Оферти, Lightning, Baby Dragon, Valkyria, Giant, Spirit Гоблини с гоблини. Добре. Окей, никой не играе. Тук ми се играе за отново за този чест. И това. Всъщност. Не. Оху, 6 терена. Аз мисля, хора, да съм махам от този клан, защото пълна... Какво YouTube? Някакъв се е кръстил YouTube. Я пак! Има принц. Пък съм това. Да. Хора, ще играем. Не пока да ли загубим, главното е да играем за крам често. И да не е забавно. Така, не знам, защо винаги започвам с Tombstone. Но се кефа, който започна с Tombstone. Ето защо, разбирате ли? Добре, това вече не ми харесва. Не ми харесва, хора. Не, пеката не трябва да удари. Какво пусна Валкирия? Мисля, че пусна Бейби. Не, бе. Майко, колко си зле. Майко, колко си зле. Може да... шит. Ако ми кажеш, че имаш Валкирия, добре, нямаш Валкирия. И аз имам Найт. Или както да ми Найт, не знам. Моите 5 левел. Моите 6. Една баскетарка тук. О, добре. Вие сте барберяни на пъти ми слагаше моето момче. Не. Кой ти пука? Добре, Волка. Всъщност, няма да рискувам за Валкирия. Обаче тук мисля, че... Не, втори път, не. Защо? What the fuck? За 3 милиона се хвърли. Ще сложа тези двете карти, може. Много голям просто тя направих, хора. Безисках. Sorry, man. Feels good, man. Ще почнем един пича и тука. Ще приготвим и Night. И също... Не. Ще приготвим Baby Dragon. И мисля, че тук... Добре. И ти си, бе, маняк. Един Tombstone тук да пази. Мисля, че ти се предаде. Да, ти се предаде. Thanks, man. Трябваше ми да се предадеш. Йей! Никакъв чест, много ясно. Хора, знам, че ви е забавно, когато гледате как бия, обаче един проблем има. Че няма много място, няма... Затова, като забера клан... Като забера крам честа, ще се върнем. До после. Хора, върнахме се, ето, последната битка. Качихме трета арена и скивайте какво ми се появи. Завалено. Представете ли? Сега да го 80 джема с Джан често трета. Да. Хора, мисля, че това ще е до края на епизода. Колко? Защото съм забрал 16. Добре, съм много добре. Ако направя за много. Добре, и оформя това. И точно това е да края на епизода. За края на епизода. 4 джема, боже мой. Или това са барбериани. Стрели. По-скоро газ. Кевечетата и... 4 москитера. Добре, хора, аз бях Ляни БГ, Янката БГ и да разберехме днес от това видео.
Ciao, ciao.